Ден 16, no ганджа. Хора, в днескашното видео искам така малко да ви разкажа какво може да очаквате, ако вземете трудното решение да спирате. Като за начало, първата седмица ще е доста трудна. Няма да имате апетит. Трудно ще заспивате вечер. Ще имате страшно много кошмари. Ръцете няма да спират да ви се потат. И може би ще сте доста изнервени, ще имате доста anxiety, стрес, крампи, сърцебиене в някои случаи. Но това е защото тялото влиза в шок след спирането, след като спира да приема ТХЦ, при положение, че го е приемал толкова дълго време. Но това са само единствено положителни знаци на отказването. Другото, което искам да ви кажа е, че колкото и трудно да ви се струва, това не означава, че не си заслужава. Аз съм вече на ден 16 и повечето от тия неща ги нямам. Апетита ми се завърна, заспивам лесно, потът са ръцете, това все още го има, кошмарите са страшни, пак цяла нощ се борих за живота си, но общо взето всичко друго е перфектно, чувствам се по-жив от всякога, по-щастлив от всякога, много малко неща вече ме изнервят, на много малко неща въобще обръщам внимание, преди се хващах за най-големите тъпоти и общо взето се чувствам мега добре. Това е най-доброто решение, което съм взимал в живота ми, да спра да пуша. И искам последно само да добавя, че колкото и да е трудно, ако имате силна воля и желание, ще премините и от другата страна живота е много по-цветен и хубав. Не забравяйте, стъпка по стъпка, ден след ден.